Да, спокойно. Изчела съм всичко в интернет. Хей, хей, сладури! Днес се очертава времето да е страхотно, така че ако още не сте хванали темп преди морето, сега е момент. Откъде ви хрумна тази идея? Хората я наричат лудницата. Сградата няма нищо, освен начупена мазилка и на отделни места стъкла. Няма да ви лъжа, доста зловеща. Къде е Мими? Ани?